Наталия Кнежевич се включва от студиото на Bloomberg в Нью Йорк. С новини от енергийния сектор. Брент е с около 3% по-скъп за последния ден, въпреки масовото съкращение на производството на ОПЕК+. Кажете ни повече за реакцията. Да, за пръв път те намаляват толкова много и толкова бързо производството. Основната цифра е 2 милиона барел на ден. Това в резултат ще даде половината от този обем, защото членовете на ОПЕК масово не успяват да произвеждат квотите си. С други думи, помпят по-малко, отколкото могат. По различни изчисления, разликата между целта на производство и реалното производство, с изключение на Иран, Либия и Венецуела, трябва да бъде около 3 милиона и 400 хиляди барела на ден. Само Русия произвежда 9,8 милиона барела на ден, от целта си от 11 милиона барела на ден. Това е причината реакцията да е толкова приглушена. Всъщност Саудитска Арабия, Русия и Ирак и Обединените арабски емирства ще направят най-големите съкращения. Как може да реагира пазара в бъдеще с наближаване на края на годината? Има много различни фактори. От една страна, търсенето може да се понижи в случай, че глобалната рецесия се окаже реална. В същото време, пазара на суров петрол остава силно затегнат. Китай може да се завърне. Знаем, че тази страна наскоро одобри нови квоти за рафинериите си. Това означава, че те ще трябва да купуват повече петрол. Много европейски ютилити компании в момента минават от газ на петрол. На всичко отгоре се задава и таван на цените на руския петрол. Идеята е Русия да бъде принудена да продава по-евтино своя петрол. Bloomberg разговаря ексклюзивно с Александър Новак вчера във Виена. Той каза, че Русия няма да продава петрол на тези страни, които подкрепят тавана на цените. Това прибавя още натиск върху цените. Има голяма дислокация между спекулативния физически пазар. Саудитският петролен министър обърна много пъти внимание на този проблем. Ще поправи ли проблема това съкращение на производството? Чудесен въпрос. Тук въпросът е, че физическия пазар е затегнат, но цените... Проблема е, че има огромен проблем, огромен обем къси позиции натрупани в последните няколко месеца. Докато следим общите нетни дълги позиции в енергетиката, броят им падна до нивата от ноември 2020, въпреки че от тогава до сега цената на суровия петрол почти се удвои. Трейдерите са изправени пред дилемата, не искат да са къси, когато ОПЕК плюс намалява производството. В същото време инвеститорите може да не се чувстват удобно да поддържат дълги позиции преди евентуално възможна рецесия. Така че края на годината ще покаже реалната картина за посоката на цените до година. От една страна, трейдерите не искат да скъсяват петрола, защото пазара е още по-тесен. И не искат да са дълги заради евентуалната рецесия. Това е трудната ситуация. Thank you very much for this information, Natalia.